Аман. Добър вечер. Отново сме заедно с скрити в пясъка. Тая вечер ще очаквам да се включат още хора. Знаете, че ще продължим да говорим в това направление за как се тълкува Божието Слово. Действително съм благодарен на Бога за вчерашното време, защото можахме да стигнем до основни истини, че притчите на Христос също се тълкуват буквално. Така че с Божията помощ тази вечер ще продължим в тази насока. В момента разглеждам някои основни въпроси и само да съобщя, че действително беше много тежка седмицата. Вчера казах, просто трябваше доста време да се възстанови направо, но момент само да подготвя нещата, това, което ще използваме като пасажи тази вечер. И така, те от вас, които по-късно ще се включат, ще повторя, предполагам, но сега, когато разглеждаме притчите на Христос, особено тези, които започват да говорят за отношенията на хората и защо най-вече той отговаряше на отношението на фарисеите и саддукеите спрямо него, в първите три притчи, които говорихме вчера за Лука, днес трябва да обобщим нещо много важно. И то е, че там той обяснява защо между хората няма хоризонтална връзка. Тоест първите три притчи, които са в Лука, за които говорихме вчера, изгубената овца, изгубената драхма и изгубения син, те сочат към липсата на вертикалната връзка между хората. Тоест Христос, когато го нападнаха и му казаха, че общува с грешни хора и има близко отношение с тях, в крайна сметка това, което там ние виждаме, ставаше въпрос за липса на точно хоризонтална връзка между хората. Нямаше взаимоотношения. Поради това, че те нямаха взаимоотношения, той каза тази притча. Сега ще видим защо нямаха взаимоотношения, т.е. защо нямаха хоризонтална връзка. Другите три притчи, които са в 16 глава на Лука, те са свързани с вертикалната връзка, т.е. без вертикална връзка, за която ние толкова време говорим. Те са в Лука 16 момент да се приготвят този превод, който най-много аз ползвам в момента. Там ще видим, че притчите за нечестивия управител, закон е Божието царство, притчите за богаташа и бедния Лазар. Това са трите притчи, които говорят за това, че когато липсва една вертикална връзка с Бога, имаме проблем по хоризонталната връзка с Бог. Нали? Добър вечер на брат Станислав, на брат също Вълчев. Добър вечер, които се включите сега. Вчера имахме едно прекрасно време заедно. Аз
Мога само това да кажа, че днеска не можах така да отделя много време, защото трябваше наистина да се наспя. Слава Богу. Така, че като се загледаме в момент сега само да се обадя на тия хора, на лични, на някои хора, които ми казаха, като почнеш, пиши. Така че момент само почнах. Как да махна сега. Аз вече не знам какво да направя. Как се прави това? Защо никъде не се научих да ги пътя? Това кое е сега? Това? Не е това. Има някакъв начин, но това е пък някаква тема, как да служиш тема, не знам. Ще махам тъй. После след служението ще се съсредоточим. Само да дам знак на някои хора, че почваме, защото в крайна сметка това е важно. Да, слава на Бога, сестра. Добър вечер. И на те, един по един, слава на Бога и на сестра Ленче и на нейния дом. Значи днес ще говорим за 3 притчи. Преди да започна обаче, знаете, че още в самото начало, когато Господ създаде небето и земята, т.е. ние знаем как Словото ни показва още от самото начало идеята за това, че има вертикална и хоризонтална връзка небето, земята и след това моретата. На много от местата в Словото ни ще видим с думи описан на символа на вярата, нашата вяра, който е кръста, който е пред след това. Нали? В началото е била рибата, Исус Христос, Божия син. Нали? Така, иначе Божия спасител. Нали? И Хтис започваме, защото как да покана? Не можах да разбера. Може да ме поканиш името Силва Алексеева, понеже чакам обаждане на този телефон, ми е картата ми. Как да те поканя? Аз не знам какво да направя. Не знам какво да направя. Да. Ето сега фаща има неподготвен. Това само показва, че никога не съм смятал, че ползвам интернет. Трябва да ги научи тези неща. Ако някой може да го направи, нищо да помогне. Силва, къде трябва как да те поканя? Не знам. Така. Сестра, заправо е много трудно за мен той да боря с тия. Трябва да взема 2-3 урока аз в YouTube, за да ги науча някоя работа. Защото сега един приятел трябва да го разблокирам на Лойса, да го здравей на Лойса да го блокирам преди време. Сега не знам как да го разблокирам в Skype. Стана тя една, не мога да си оправя нещата. Добре, само че не знам как Силва. Освен трябва по месенджера да поканя ли, как да те търся фейса ли страна. Не знам какво да направя. Наистина не знам. Фащаш ме неподготвен, действително. Но нека да обърнем внимание. После ти ще гледаш пък, сестра, гледай лайфа, ако се наложи, нали, на повторение. Защото аз се погрижа да видя как мога да го направя. Това ще видя, ти видим, тук ще видя. Сигурно трябва през фейса да поканя. Имам и друг устройство пред мен, но сега да започнем с това. Вчера, когато говорихме за 3 основни притчи и обяснявахме, че важно е да говорим и на всички в момента, които се включват, за да им припомним, че когато тълкуваме притчите на Христос, те се тълкуват буквално. Ние не влагаме друг смисъл, не ги променяме, не слагаме в своя ум вътре, но ние чуваме това, което говори Христос, приемаме го и фактически свързваме с ситуацията, в която Той е казал тия притчи. Така. И нека да започнем, Господи, молим Те, бъди наш учител тази вечер, учи ни, Господи,
покажи ни, Господи, тези тайни на Твоето царство, които са пречти, на които Христос, Господи, е говорил на своите ученици, тези, които са го следвали, Боже, и които са останали за нас, за да ги научим и ние да ги проумеем, Боже, тези истини, за да ги употребяваме правилно със своя живот. В името на Исус Ти благодарим сега. Амин. Сигурно изглежда, че имам уморен вид, обаче никога не трябва да се оправдаваме. Има една Спържън казва, трябва да не изглеждаш никога уморен. Не трябва никога този човек, който изнася слово, това го казва Квинтилиан, да се оправдава. По никакъв начин, по този начин той показва. Говорителя показва неувереност. Само, че аз тук не съм някакъв говорител да изнасям речи. Нашата цел е тук да общуваме като приятели и това, което аз имам като разбиране, да го споделя с вас. Не съм застанал тук като някакъв човек, който разбирам с авторитета на Словото на Бог, ние се получаваме, това е най-важното, нали? Но въпросът е, че искам да усещате това нещо. Да, брате, слава на Бога, в името на Исус всички се събираме тая вечер. Нали? И знам, че повечето от вас днеска са очаквали това. Аз искам наистина да правя задълбочено изследване върху нещо, което е основоположно. Сега има две мнения. Едното е, че Исус, използвайки тая притча, брата, дето пита въпрос на снощи. Затова ви казвам, че аз мога ви кажа мнението на другите хора, но все още аз със себе си мнение не мога да съставя от две или три места. Значи, притчата за богатия Лазар днеска само ще разгледаме в контекста или във връзката с това, че ако в първите две притчи Исус Христос говори за проблема, който е между тях, по простата причина, че те не... Той говори най-вече за това, защо тези хора съдят другите, защо те не приемат другите. Говори за това, че те са хора, които нямат тази хоризонтална връзка с другите, проста причина, че нямат вертикална връзка. И сега вече почва да набляга на това нещо. Защо нямат вертикална връзка с Бога? Мой пастир пише от България, но няма мога сега. Защо фактически нямат вертикална връзка с Бога? Ето, това е нещото, което се обяснява. Или още белег, че човек няма вертикална връзка с Бога. Каква е причината поради това цялото нещо? Тоест, ако първите три причини говорят в самото начало, ние ги разглеждахме вчера, защото тези трите говорят за изгубено и намерено, нали? Че тези, които съдят другите, те са изгубени за Бог, а тези, които се каят и търсят в крайна сметка начин да се покаят, Бог ги търси тях, търси каещи си и ги приема и ги обича. А тези, които смятат себе си за праведни, те стоят далече от Бога и те съдят. Тоест, говорихме вчера, че белека на един човек, който е далече от Бога, той съди другите. А Бог, в крайна сметка, Христос точно това се опита да обясни в това. Значи, те нямаха тази вертикална връзка с хората, защото нямаха хоризонтална връзка. Тоест, когато човек не познава Бога, няма и добри взаимоотношения с близките си хора. Тук продължава в тази насока. Те притчи говорят само за това. Тоест, вертикална и хоризонтална връзка. И едните и другите са свързани с това. Така че ако вземем, както вчера казахме и брата правилно постави въпроса, как ползват тая притча за богатия и Лазар? Тогава те извличат от нея и вземат и тая истина. И бях шокиран днеска, като отворих и като проверявах, и се оказва, че Аврамовото лоно е взаимствано от исляма с тяхния така наречен рай, в който има блаженство. А Аврамовото лоно, фактически, това е само
Това са само исторически факти, които ви давам. Нали? Даже имам снимка, аз мога да ви покажа и ще се ушаете. Нали? Но въпросът е, че идеята за това, което се влага от тук, това е място на блаженство, на отпочиване, докато християнското място за рай и Божие присъствие, ви знаете, че хваление и поклонение пред Бога. Нали? Но Христос използва тук, точно това е нещото, което спъва хората. Казах ви, че направено проучване, като все още не мога да дам моето мнение върху въпроса, защото има различно мнение по този въпрос. И някога, когато го показах като притча, дойде при мен един дякон и каза: до сега не сме чули никакъв файлес от теб, но той какво беше? Аз обърнах към него и му казах следното нещо. Което ще кажа тази вечер на вас. Значи, в една притча, тя е история, но в една притча тя може да бъде приказка, от нея не може да се вземе. Това, което аз бях чел, това, което аз знаех, и това му казах. От нея не може да се вземе основа за доктрина. Но също може да се използва думичката за притча, нали? Иносказание, на което апостол Павел говори, и в нея да се вмъкне, т.е. не приказка, която говори fairy tale на английски, нали? Да се говори за някакви неща, които не са реални, но дори думата притча може да бъде използвана, или история, ако така да го кажем, която не е приказка, която не се е случила, да се говори за нещо, което реално е близко за хората и те знаят какво представлява то. В King James Version го дава точно Авраамовото лоно, както ние го имаме. В новия интернационален превод го дават от страната на Авраам. И в крайна сметка Христос борави с, как да кажа, пак слиза на тяхното ниво с неща, които за тях са познати. Те много добре знаят какво представлява Авраамовото лоно. Като тук ние виждаме, че той говори на хора, които познават имат тяхното разбиране за задгробен живот. И знаете, само садокеите не вярваха в възкресение на мъртвите и имаха проблем с това да вярват в задгробния живот, по принцип. Затова садокеи от сад на английски те били тъжни, защото не вярвали в възкресението. Нали? Но по принцип тук той говори на хора, които познават Стария Завет, познават собствените си традиции и затова използва тази история, която той мъква идеята за това, че хора, които не е лошо нещо да имаш богатство. Това е идеята, но как използваш богатството? На кого говори тук? Продължава да говори на тези и им обяснява къде им е проблема. Вижте, аз само ще влезна малко в тези неща тая вечер, защото искам дълбочина да го изследвам от всякъде, да съм бетон, но в това в основни линии тук той говори за нещо, което е близко до тях, те го знаят. Сега ще ви зачита малко от един интересен коментар днес, който намерих. Живота на богаташ беше погълнат от егоцентричен начин на живот. Той е направил грешен избор и е страдал вечно. Лазар живял през целия си живот в бедност, но сърцето му е било право с Бога. Името му означава, самото име на Лазар, това така, тук дават неговото значение на името му, Бог е моя помощ. И той никога не се отказва от вярата си в Бог. Той умря и веднага беше отведен в рая. И тук дават разни стихови в Деяния 7.5.9, по 2 Коринтияни 5.8, Филипяни 1.23. И сега, раят е страната на Авраам. Да. Отнася за място на духовна почивка на слада, където тези, които умират в правилна връзка с Бога, влизат в Неговото присъствие, очакват възкресението и изпълнението на всички Божии планове. И в крайна сметка, които така, думата преведена от ад, Хадес,
се отнася за място, където нечестивите мъртви отиват да очакват окончателното решение. Това всички така сме го учили. Обаче да видим къде тук се бърка. Въпреки че адът включва вида на мъчение, описан в други пасажи, които се отнасят до това място, не мива да се бърка с гръцката дума Гехена. Също като е приведена като ад в 10 глава, 28 стих. Той казва, там има интересни бележки, нали, за това. На вечно първоначално подготвена за дявола, неговото демонични последователи и прочее. Така, това е едно от нещата, които днеска минавам през тях набързо. Сега ще ви покажа друг превод, много интересен. То се е много дълъг за Висона. Много добре го обясняват кой е носил. Само най-богатите хора са може да си позволят такава дреха. Но нас най-вече не интересува ето това. Богатия Лазар. Животът на богатача беше погълнат от егоцентричен живот. Това го обяснихме, го казахме в този момент, само да видя, тук имаше нещо много интересно, където той обяснява точно и там имаше една много интересна снимка. И в тази интересна снимка, това трябва да е първото, според мен, това е първото момент, само да видя. Да, това трябва да е. Че някой злоупотребява с писанията, тук ясно е написано това. Така, това, което искам да ви кажа следното нещо. Значи, когато може да се използва притча и да се става въпрос за нещо, значи думата е притча, трябва да е като приказка, нали? Говорихме. История, в която има някаква духовна истина, която трябва да слезе на нивото на хората, за да я разберат. Има духовна поука. Но има случаи, в които ние ще видим Христос използва пак по подобие на притчи, за да обясни духовни истини, които са свързани по някакъв начин не само с бита на хората вече, но става въпрос за тяхните вярвания. Какви вярвания те са имали. И това е едно от местата. И точно тук на мен беше проблема с ония дякон, че той дойде и каза, ама ти го представяш като притча, а то е реална история. Това е най-големия конфликт на това място. За реална история ли говори Исус Христос или използва притчата, за да даде пример. И точно тук много хора залитат, тук стават много приплитания, тук стават много обърквания и едни хора се обръщат към други хора и казват, ама видиш ли, тук има неразбиране и затова ви казах, че трябва много трябва да се внимава как се тълкува. Затова ние няма да излезем сега от основното. Ние ще си гледаме това, за което се учихме вчера. Вече се посъбрахме, можем да започнем. Нас не интересува тук, той още не е свършил. Продължава да говори. Вижте, вчера нарочно спрях там, за да можем да наблегнем на тези три основни притчи, върху които той говори и обяснява къде беше проблема и защо, и отговори на тези, които му негодуваха, че той общува с онези, които са грешници според тях в техните очи. Сега дай да видим защо те три притчи пък говорят и обясняват. Вече от първите три разбрахме защо тия хора правят това. Сега видим какво се случва с такива хора, които в крайна сметка са имали възможността, обаче те са си пропиляли живота. Но в една от притчите пък пише за един, който не си е пропилял живота, е използвал неправедното си богатство. Така започва първата притча. Притчата за нечестния управител. Използвал е... Да, точно така, брат. Използва се реални имена. Точно поради тази причина, че тук вече не става въпрос само за притча. Това имах предвид още като започвах. Използва на името на притча, но става въпрос за това, че той засяга техните вярвания, това, което те са вярвали. Днес като отворих, видях и бях ушавен за себе си сам, че снимката, която е показана за Авраам от Улоно, наподобява Харем. Място на блаженство. Ето откъде исляма го взема, нали, това. Но това кореспондира или сочи към същото разбиране, което християните имат. Трябва подробно да го обясним. Ако влезем в тази притча, трябва подробно да обясним, но аз не искам да избягам от духовния урок тук.
който Христос дава. Тоест, да не си че хора, които не познават Бога, те си губят се живота в празни неща. А тези, които разбират, идва един такъв момент в тяхния живот, в който, виждате, той казва в първата притча, аз няма да я чета цялата, притчата за нечестния управител. Това ви казвам, спечетете се, приятели, с несправедливото богатство, като го загубите, да ви приемат в вечните жилища. И тук сега в един момент той какво фактически отговаря на тия хора. После, по-надолу, ще видите, той каза нещо много важно. Това отключва цялата притча. Каза, верният на малкото е верен, многото е така, а несправедливият на малкото е несправедлив и в многото. И тъй, ако в несправедливото богатство не бяхте верни, кой ще ви пори истинското? Ако в чуждото не бяхте верни, кой ще ви даде отреденото за вас? И ето тук сега той обобщава и разбираме нещо много важно. Никой слуга не може да слугува на двама господари, защото или единият ще намрази, а другият ще обикне, или единият ще угоди, а на другия ще презрее. Не можете да слугувате на Бога и на злата сила на парите Мамона. Ето сега. Ние стигнахме до основното нещо. Христос им говори с притчи, първите 3 притчи. Сега в тая четвъртата той обаче обобщава нещо и казва: вашия слуга, вие сте слуги на някой господар, който не е Бог. Трябва да изберете. С други думи, той пояснява на тях защо той общува с грешниците. Защо той е между тях. Простата причина, че той е дошъл, за да послужи на Бога. И неговата цел е точно това, да бъдат достигнати такива хора, които са отхвърлени от другите, които не искат да служат на Бога. Тоест, те, които се каят, Христос е дошъл за тях. Но тези, които правят това, сега ще видим защо те са правили тези неща. Защо са държали и са обвиняли другите в грехове. Защо те са съдили другите. Установява се, че тяхният управител, той, който е бил тяхният господар, не е Бог. И той сега в една от притчите започва и точно до там се казва: не можеш да служиш на двамата. Тоест той иска да каже от тях: не може вие, които познавате закона, вие, които твърдите, че сте във връзка с Бога, да вършите такива неща и да търсите само земното и да си прахосите живота само в земните неща. Просто нека да го кажем, принципът е следния. Божи служител трябва да мисли, и той, който действително служи на Бога, мисли за тези неща, които са в небето. Не си пропилява живота, за да печели пари и да използва всяко нещо, за да спечели някаква облага. Знаете ли, Христос ги наричаше точно тия хора. После на други места той ги наричаше ги буквално варосани гробници. Отнася с тях и казваше: вие не изпълнявате по никакъв начин. Те бяха така направили системата, всичко да им носи приходи и пари. Днеска тия, които проповядват Евангелието на просперитета, са точно същите хора, абсолютно. Някакси са вмъкнали в християнството и са успяли по един и друг начин да повлияят, но ще видите, че Исус не застава буквално срещу цялото богатство, а по начина, по който човек употребява своята власт, сила и богатство. Това е в първата притча. Но тук разбираме и защо е така. Защото те нямат правилните взаимоотношения. Тяхен господар не е Бог. Поради тази причина те съдят. Поради тази причина те правят това и това. И Христос им разкрива, говорейки им за това, че те фактически Бог им е дал на тях, но те не са били верни. Верен човек е онзи, който не си пропилява живота за земните неща, а за Господа. Това не е пропиляване, той просто живее за него. И сега продължава. И сега слушайте, то веднага отдолу вече ние виждаме какво се случва. Законът и Божието царство. Ето, фарисеите слушаха това, ето целият стих, как виждате ли, следваме всичко, както се учихме, и през писанието почва сега само да си тълкува нещата. Фарисеите слушаха това, понеже бяха сребролюбци и му се присмиваха.
А той им рече, вие се представяте за праведни хора, много хубав превод. Но Бог знае вашите сърца, защото което е на почет сред хората, то е мерзост пред Бога. Ето, пак почва да изкристализира това, което ви казвам. Че те живееха за света, за земните неща, за богатствата, за материалното, но това пред Бога беше мерзост, защото тяхните сърца бяха вързани. Уж се представяха пред другите, че те са хората на закона, те учат правилните неща, а техният пример не беше такъв, какъвто Бог очакваше. И трябваше да бъдат за пример. Така, и сега Христос казва, законът и пророците бяха до Йоан. От тогава се благовести Божието царство и всеки бърза да влезе в него. На друго място казват, на сила се влиза. Това се използва от законниците, за да ни опонират. Но който е чел горната част на първата притча, сега четем втората част на тази втората притча, ще видите, че идеята е, че който не се откаже от богатството, т.е. не избърза да се откаже от богатството, не се насили да се откаже от богатството, няма и той да владее живота му, да е завладял сърцето му и с богатството да е единствената цел на тази земя. Т.е. те заради богатство пренебрегваха Божите закони. Разбирате ли това? Те, за да обогатят себе си, бяха добавили на Божия закон тяхни неща. Това на други места го виждаме. Но в тази притча ясно се говори и ние разбираме, че тия хора, Христос говори на хора, които нямат вертикална връзка, защото смятат, слава на Бога, защото смятат, че земният начин на живот, богатството на този свят е нещо много по-важно. Защо ли? Защото бяха избрали господаря, който управляваше тия богатства, а не онзи, който е над всички. Затова Христос казва, че и го обобщи им каза, че не можеш да служиш и на Бога, и на мамона. С други думи, не може да има раздвояване. Хора, които служат на Бог, те служат на Бог. Хора, които четат закона на Бог, те са Божите хора. Защо обаче има сребролюбие и живота е обърнат само на това, тогава има проблем. Тоест, те са си сменили господаря. И сега, ето сега какво каза той. За да им поясни и да им каже, виждате ли, че вие не сте хора, които държите на закона, ето сега какво казвам. Но после, по-лесно е небето и земята да преминат, отколкото една чертица от закона да пропадне. Ето това се взема от законниците и се изключва долната част. И той казва, всеки, който напуска жена си и се жени за друга, прелюбодейства. И всеки, който се жени и напусната от мъжа, и той прелюбодейства. С други думи, те твърдяха, че са законоучители, учат правилните неща, обаче през това време прибираха парите на хората, бяха измислили всякакви други закони. Също някога правеше Римокатолическата църква, онзи ден видях един поп в православната църква да надават за кръста на Йорданов ден. 100, 150, почнаха от 50. Това е кощунство. Сребролюбие от всякъде. Такива хора не познават Бога. Но тук Христос разкрива нещо много важно. Че законът в Божието царство, както тук така е записан, е различен от този, който хората налагат. Той е справедлив закон. И тогава, когато хората налагат несправедливи закони, които да облагодетелстват само тях, ето за това става въпрос, той им казва, така, вие фактически с този промеждутък между тия двете притчи, нали, които той им казва, ние ще видим, че обяснява следното нещо. Казва им, че няма как вие да твърдите, че познавате Бога, а да се намирате несправедливо да осъждате нещата и да си правите подзакончета, които да позволяват такъв разпуснат начин на живот. И обяснява им, почва да им набляга на това, как те са използвали закона, за да си имат оправдание да си взимат по-млади жени. Сега, тук ще шокирам. Тук ще говорим за
табу тема в църквата. Но за да имат по-хубави взаимоотношения или да го кажем удоволствие, още по-зле, ще го кажа и покорейство, но не го кажа така. Не са били, не им било достатъчно само да имат пари, те са искали да имат и хубавите жени. Да имат хубави взаимоотношения, как да го кажа това, удоволствие. Само това. Поради тази причина са наложили развода. И ако вие видите, ще разгледате и ще видите, че Христос набляга и казва, поради вашите коровосърдечие, това в Матея го казва, поради вашето коровосърдечие Моисей ви даде разводно писмо, но в началото не е било така, т.е. брака е бил като замисъл от Бога за цял живот. Но тези хора, за да си имат удоволствие, им трябва да имат по-млади жени. И са търсили начин, по всякакъв начин и вратички, за да могат да си осигурят, ще го кажа, тази свежа плът. Това да ви е познато. Знаете колко хора пастири бяха хванати по време след съживлението след 93-та година в мерзости пред Бога? Кой с 2 жени, кой с по 1, кой тройки. Ужас беше. Спомням си тези случаи, дето бяха станали в България. Нали? И това всичкото е, защото тия хора, като се отклонят фокуса от Бога и гледат на земните неща, стигат до там, че не им стигат само парите, искат властта, искат и жените. Казват, че няколко управлявали света. Проституция, едната, политики, и пари. Значи проституция, политика и пари управляват целия свят. Ако сте запознати с това, че интернет е създаден в основата на порнографията, най-вече, така е издържан от самото начало, т.е. самата му основа не е била добра. Още с започването. Това трябва да ви говори, че всички тези неща, които стават в днешно време, не са били чужди и на законниците. Хора, които трябваше да бъдат за пример. Хора, които трябваше, след като четат закона, да го разбират и да проумяват, че Бог е наистина любов. Той от Стария Завет до Новия, неговия характер на любовта и строгостта в тая любов е там. Но това беше скрито за тях. Простата причина, че те не търсиха Бога, а сляпо четяха и нямаха връзка с Бог. Поради тази причина и народа на Израил страдаше от незнание. До ден днешен, разбира се. Оттам целият проблем. Така че, нека да го кажем така. Има ли интереса клати феса, рано или късно нещата излизат наяве. Тоест не може да имаме хоризонтална връзка, добра хоризонтална връзка, ако нашата вертикална е разрушена. Христос в тия 3 притчи преди това го казва това и обяснява защо той идва и има вертикална връзка с хората, които го търсят Бога. А те, които нямат нужда от покаяние, те нямат и правилно отношение с другите около тях. Защото те не познават Бога. Сега разбираме причината. Те не познават Бога. Тяхният господар е някой друг. И в този момент, в който ние разбираме всичко това, нали, Христос вече, след като им е казал на тях, хора, вашия господар е друг. Един вид. Не може да сте от страната на Бога и да сте алчни, защото мамона е точно злата сила на парите, така е приведено, или алчността, не може да живее в хора, които познават Бога. Тоест, не може човек, който познава Бог, да бъде алчен и да живее само за себе си, да мисли само за себе си, защото резултата от всичко това е, и той влиза вече и почва да обяснява притчата за богаташа и бедния Лазар. И започва ясно да обяснява това, като ето тук, даже другата не е облечен в дрехи от пурпур и скъп плен, всеки ден се наслаждаваше на богата трапеза. Като изследвах днеска за тая дреха, то много е написано за нея, аз гледах, много е написано. Ако имате желание, можем
да преминем, нали? Обаче то е доста дълго, наистина доста дълго. И тук даже има едни изследвания, които са направени от свитъците от Мъртво море. Между другото, тая притча е засегната. Много интересно, че точно това обясняват тук едни хора, които се занимават с археология. Така. Тук веднага от едната се отива на другото место. Моята цел сега тук не е да търсим за реална история, или става въпрос, а да видим урока. Когато видим урока, нали, ще разбереме и смисъл на цялото нещо. Тоест Исус поставя едното до другото, като истината е такава, че ние нямаме право да правим от притчите, но смятам, че трябва да се повиди и точно за това сега ще видя. Искам да видя точно на старогръцки, там бях отворил днеска, специално заради вас го бях приготвил. Искам да видя до там каква думичка е използвана. Така, 22. Много модерно стана. Всеки взе цитира гръцки, ама дали имат нали, ползват конкорданси, ама дали имат целият контекст, защото там се бърка. Ако не знаеш как да използваш една дума в нейната връзка, можеш много да объркаш. Така. Добре, ето сега. Така го и дават. Лоното на Авраам. Думичката, която е изпълнена, сега ще я чуете, даже мисля, че трябва да изговори. Да, ето я, сега ще чуете даже. Аз намерих вече начин как изговарят. Не знам дали виждате. Виждате ли? Колтос. Колтос. Бозъм. Или... Колтос. Да. Вече вижте с какво боря, нали? Затова не ми е трудно всичко да намеря, каквото ми е необходимо. Така, слава на Бога. Значи, това е точно за това Авраам, за което говорим. И момент само искам да намеря номера, за да можем да... Казах, че в движение ще действаме за някои неща, защото колпос идва от думичката, която е на... Така го дават, поне лоно на гръцки. Място. Мястото на Авраам. Така, значи трябва в много голяма дълбочина това да го изследваме, за да не говорим ереси. Защото сега всеки може да си каже мнението, но това, което аз съм учил, нали, че притчите принципно не са място, от което да вземаме на нашите учения, т.е. да градиме доктрини. Но вижте сега, Христос поставя едното до другото. Фактически идеята му е да обясни, че ето какво, това е идеята на цялата притча. Ето какво се случва с тези, които живеят за себе си, които имат за своя господар този мамона, а не Бога. Ето какво се случи с тях. Тоест, и накрая разбираме в тази притча, защо тези хора отхвърляха бедните. Защо тези хора живееха за себе си. Защо тези хора съдиха другите. Само поради една причина. Чуете, и тя е накрая в тая притча. Т.е. Христос вече всичко събира в нея. Защо тези хора накрая отиват на мъки? Само поради една причина. Аз ще зачита само края. Вие знаете. Той рече, моля се тогава, отче, изпрати го в бащината ми къща, понеже имам 5 братя, не ги предупреди, да не дойдете те на това място на мъки. Авраам отговори,
Имат Моисей и пророците и нека ги слушат. А той рече: не, отче Авраме, но ако някой от мъртвите отиде пред тях и те ще се покаят. Тогава Авраам му рече: ако не слушат Моисей и пророците, той да възкръсне някой от мъртвите, пак няма да се убедят, обаче пак няма да повярват. Тоест, сега всеки един превод има различни преводи. Вижте какво казва 1940 година. Тоест, идеята е следната, че ако нямат вяра, ако тези хора дори да възкръсне някой от мъртвите, те пак, който не вярва, вижте, защото те нямаха вяра в пророците и в Моисея. Т.е. те нямаха вяра в писанията. Хайде сега се върнем и да разберем какво Исус казва в цялото нещо. Разбирате ли как се прави анализ сега? Хем го правим на притчите. По същия начин се прави и когато тълкуваме даден текст. Истината е следната. Тези хора съдиха другите. Първо, съдиха ги, обвиняваха ги, че са грешници. Те богатееха за този свят. Живееха техния живот, прахосваха всичко, което имаха, искаха удоволствието на света. Пак се прокарали закони, за да могат да си имат най-младите жени, за да си имат най-хубавия, ще кажа, секс за това време. Всичко тогава те го правиха, за да живеят за себе си. Не го правиха за хората, не го правиха за Бога. Защо? Защото не познаваха Бога. Те не вярваха и на писанията. Ползваха ги, за да имат изгода. Поради тая причина Христос казва тая притча. Сега разбирате ли за какво става въпрос? Без вертикална връзка с Бога. О, колко време говорим за нея! Без вертикална връзка с Бога ние не можем да имаме хоризонтална връзка с хората. Ако ние не познаваме Господ, ако ние нямаме близка връзка с Него, ние ще изопачаваме писанията, ще използваме закона за своя изгода, ще използваме написаното било от Моисея, било от пророците, било от всякъде. Той това иска това им казва сега. Това правите вие. Защото вашия Господар не е Бог. Тоест, Исус казва, че това, което човек вярва, по такъв начин живее. Вярата наши делата бяха отражение на това, което беше вътре в тях. Когато човек познава Бога, той има, както един брат каза, той използва думичката небесна перспектива. Но когато не познава Бога, той живее за този свят. И тук дойде целият проблем на тия хора да съдят другите. Целият проблем на тия хора да търсят кусури на другите, да ги обвиняват и да смятат себе си за праведни, беше, че не познаваха Бога. Исус дойде при един народ, който не познаваше Бога. И днеска те всичките, дето са застанали против нас, отворени такива големи усти. Всичките те не познават Бога. Знаете ли защо? Поради същите белези, които виждаме тук. Не тълкуват Словото правилно. Сега ще засегна и те, които вярват в просперитета. Те са абсолютни фарисейци до кия днес. Тези, които проповядват просперитет, говорят за пари и постоянно само за това. И има църкви, които говорят за пари, но ги използват за социални дейности. И те се грижат за пастира, защото виждат, че пастира ги е видял, че трябва да се използват за средствата, за да може хората. Стария завет казва, че много ясно е казано, че ако бедния дава на богатия, богатия дава на бедния, няма да има толкова бедни хора. Така е написано в Стария завет. Това е нещо, което Бог е оставил на народа си, но никой не го изпълни. Тоест, когато дойде момента за десятъка, и аз, когато дойде от една църква, точно за това подгониха, му обвиниха, че не ги учи да дава десятък. Аз не ги учих да дава десятък от задължения. Казах им, че десятъка е най-малкото нещо, което мога да дадем на Бога. Но даваме всичко на Бога от сърце. И знаете ли, че десятъка беше даден на евреите, защото те си правиха това, което правиха и те си. Бог им беше дал толкова много, излезнаха с толкова корости и богатство от египетската земя
И накрая, и дори в дома Господен не правиха нищо, за да се грижат за Божите служители вътре. И Бог каза: вие ме крадете. Казваше на тях. И става въпрос за това, че ние ще видим истински деца какво представлява. И там е даден. Но аз няма влизам за това да говоря сега. Тук идеята е, че това беше станало система. Религиозните лидери използваха властта си, богатееха, живееха охолно и Христос ясно обяснява, и като говори за тая притча за богатия Лазар и за богатия Лазар, в момент сега само да го намеря отново. Искам да намеря този превод пак, към който бях отделя на 2014. Сега пошъл за него да видим. Така. Сега нека да видим тая думичка. Сега ще я видя долу, точната дума, която е. Тоест, ако от мъртвите значи те хора, като нямат вяра, не можеш да ги убедиш в каквото и да стане. Тоест, вярата не може да бъде възкресена в тях, ако дойде някой човек, който е умрял. После, помните ли, Христос възкреси хора. И момичето, и момчето на жената, която беше вдовицата от Наин. И Лазар. Нещо променили са в тия хора. Не, просто разпънаха Христос. Той го доказа на дело това нещо после. Но идеята тук е да не избягаме от нея е следната. Те хора съдиха другите, те хора не приемаха другите, живееха в себе праведност, богатееха за себе си, живееха в удоволствието на този свят, защото бяха в ръцете на Мамона или дявола стоеше за тях. Тоест в религията няма Бог. Вижте ли докъде стигаме? В религията няма управление на Бог. Има управление на Сатана. Това е страшно нещо. Религията е нещо съвсем различно от вярата. Вярата има взаимоотношение и връзка с Бога и това се отразява в живота ни. В религията ние само привидно изглеждаме, че познаваме Бога, защото спазваме някакви правила, за да могат хората да видят, че сме такива. Ние сме, както Христос ги нарече, лицемери, сменят лицата си. Ние сме такива, но вътре в нас няма промяна. И точно това е идеята тук, че Христос точно това обяснява. И каза: ето къде ви е проблема на вас. Първите притчи и сега в последните две притчи и там, където той обобщава между тях, ние ще видим, че Христос фактически говори за едно много важно нещо. Когато човек не познава Бога, той съди другите, богатее за себе си и най-накрая живота му, когато свърши, получава отплатата, която човек самичък е заработил при живе. С други думи, когато човек не следва Бог и далеч от Него, и края му ще бъде и далеч от Бога. До края. Господ гледа в сърцето. Господ гледа мотива и Господ гледа с какъв мотив се вършат нещата в живота ни, но Той вижда и делата от този мотив. Тук, разглеждайки цялото това нещо вече, в цялата тая дълбочина на думите, които бяха: то седе и пие с грешниците, Исус им даде ответ. Той им отговори по най-правилния начин. Разказа няколко притчи. И след това виждате как запродължава в 17 глава. Исус каза на учениците си: не е възможно да не дойдат съблазници, но горко на онзи, чрез когото идват. По-добро би било за него да се окачи един голям воденичен камък на врата, да бъде хвърлен в морето и да не съблазне нито един от тези малките. Бъдете внимателни към себе си. Ако греши брат ти, смъмри го. Ако се покае, прости му. Сега почва да се обръща към тях. И им обяснява тези неща не за нещо друго, а по простата причина, че те са били съблазнени от начина, по който са живели техните духовни лидери. Той е знаел, че това, което те виждат и затова той им каза: това, което ви говорят, това го правете. Но това, което те вършат, не живейте като тях. По никакъв начин.
Запомнете, тук искам да използвам нещо. Синоптикус не означава само различна гледна точка, но в синоптикус с синоптичните евангелия ние имаме допълване. Тоест, ако един евангелист го гледа по този начин, другия го гледа по някой друг ъгъл, това не означава, че те си противоречат, те се допълват. Това го запомнете. Така че ако един говори на едното място за това, че между учениците имаше съблазън по простата причина, че не могаха да си прощават в Матея, това, което вчера говорихме, сега тук ние виждаме, че тая съблазън е дошла от този, който учи. Виж колко са дълбоки нещата. Църквата не може да бъде повече от това, което е пастиря, служителя. Едно общество не може да бъде повече от това, от което е неговият ръководител, духовен лидер. Една държава не може да е нещо различно от това, което са нейните ръководители. Но тук в Израел ние вече виждаме, времето, в което Исус идва, че хората не може да бъдат нещо по-различно от това, което са ги получавали да бъдат техните духовни водачи, които, да не се лъжим, са били и политическите по това време. Така че бъдете внимателни към себе си. Ако греши брат ти, смъмри го. Ако се покая, прости му. И 7 пъти на ден ти се греши, 7 пъти обърни се към тебе, каже, покайвам се, прощавай му. И апостолите казаха на Господа, прибави ни още вяра. Ето сега, заради кого той е говорил всички тия неща. Да, в отговор на онези, които го нападнаха, но сега той пояснява и на своите ученици откъде идва целият проблем между хората. Защо в хората няма тая простителност? Ами по простата причина, че ето тези, които трябва да са отгоре, те като нямат връзка с Бог, те само са им чели това, което е там. Но нямало е тълкование върху тяхното слово. Много често само се е прочитало нещо, виждате, Исус влиза и той прочита. Това е бил обичая. Да се прочете, да се зачете нещо от закона. И той си позволи тогава да каже, че се изпълниха днеска тия думи. А в повечето случаи само равия имал право да прави това. А в крайна сметка, те, които са били под равините отдолу, които са помагали на тях, цялата система е била пошла. И когато Исус идва, затова, когато ние казваме, че има разлика между вяра и религия, ние използваме този пример от Новия Завет, където това там е точно показано и обяснено. Така че, ето откъде идваше целият проблем. Попомнете го този пример и по този принцип, че когато духовните водачи не са се на мястото, не познават Бога, това се отразява и на пастото, което е под тях. Тоест, нямаше да се налага Христос да им говори всички тия неща, ако тия хора не държаха на буквата толкова много, а търсиха Бога да истина с цяло сърце. Тук това е само доказателство, че Израел не е познавал Бога лично. Той познаваше един Бог от една книга, но не познаваше един Бог лично. И това ги държеше далече от него. Това беше религия. Религиозността е начин на живот, чрез който човек се опитва сам да стигне до Бога, спазвайки някакви правила да задоволи неговите стандарти за святост и праведност. Това е. Нещо, което ние трябва да наблегнем и да кажем. И сега, тогава Христос се обръща към тях и той започва да им говори за вярата. Но всичкото това нещо, то продължава. Тая мисъл се развива до края, докъдето някъде ще стигне. Нали? Но нашата цел беше да видим основното нещо. Притчите да ги тълкуваме за времето, в което са написани, за да не избягаме от основната мисъл на автора. А не веднага да ги прилагаме за нашето време или да им добавяме нещо от себе си, за да им изопачим смисъла. Разбирате ли, че тук в те 5 притчи, ще кажа, между тях има едно пояснение, ние разбираме, че без вертикалната връзка с Бога нямаме хоризонтална връзка с близкия човек. И това е в цялото служение на Исус. Той за това дойде, за да възстанови вертикалната връзка с Бога, за да може между хората да има тази хоризонтална връзка. Точно поради тази причина и ангелите пееха: благоволението на Бога е върху хората, значи Бог иска да има връзка с тях, за да имат те пък мир между теб и себе си. Т.е. вертикалната връзка да се възстанови, за да има хоризонтална
връзка. И тук днеска възниква един въпрос. Понеже аз не обичам и не искам да проповядвам. И вярвам, че не трябва да се проповядва върху притчите. Но те са само като поучение. Но за да подкрепя, примерно, дадена проповед, аз бих използвал една от притчите да подкрепи дадена истина. С други думи, ако започна да говоря върху думите на Христос, да съди, за да не съди, за да не бъде съден, нали? А аз ви казвам, че всеки, който рече ракана, върху брата си вече се е подложил на огнения пъкъл и така нататък. Всичките тия неща, за които Христос нам говори. Ако ние вземем и го приложим това и направим едно приложение в нашия живот, можем да добавим, да кажем, оттам да го вземем и да добавим тези притчи и да кажем за себе си, да го приложим, да кажем, аз съдя ли другите? Бързо съм в това много бързо да съдя хората. Дали съм склонен да видя нещата от всички гледни точки или веднага съм готов да отрежа, да кажа край. То си такъв, он е такъв. Вижте, Христос дойде точно за такива. Доктор Банков някога казваше, един благословен Божи служител казваше така, църквата е място за болни хора. Тя е наистина като една лечебница. Говорихме онзи ден, че ние сме в благодатната диспенсация на раздаване на лекарства. И ние сме хората, които трябва да разбираме другите, а не да ги осъждаме. Да се поставяме на тяхното място, а не да ги осъждаме. И точно това направи Христос. Той не само отиде на кръста и се поставя на нашето място, но Той, тук в тази ситуация, ние виждаме, когато Той слезе на земята, Той отиде и живя с тия хора. Дойде като едно бебе, а не дойде като цар в палати. Дойде като едно бебе в една ясла и това показва какъв е начинът на живот, който ще води. Той беше цар в небето, но остави небето, за да дойде на земята и да стане послушен, каза словото послушен, даже до кръстна смърт. Това е нашия пример. Тоест, примера за нашата вяра. Начинател и усъвършител на нашата вяра, който не живееше за този свят, живееше за Господа и събираше съкровища горе в небето, а не тук на земята. И всичките тия притчи ни говорят за това, че Той ги разказва, за да каже на хората най-ясното нещо. Господ е този, който обича всички. Той дава шанс на всички да се покаят. Ето го посланието. Изпрати мен, за да мога да покажа на хората какво представлява Бог и Неговия характер. Изпрати ме, за да обичам както Той обича, за да приемам както Той приема и да насърчавам тези, които имат нужда от Него. А тези, които не са приели Бога, живеят за себе си, живеят за богатството и за плътските удоволствия, на тях им казвам, ако си отидете от този свят, няма бъдете с Бога, ще отидете на мъки. А тези, които приемат Евангелието, приемат това, което предстои да стане, те ще бъдат с Бога завинаги в Неговото присъствие. Това е цялото послание на тези притчи. С други думи, ако искате да отидете при Бог и ако искате да бъдете с Бога един ден, тогава е необходимо да имате връзка с Него, а не да живеете в религиозен начин на живот. Ако искате да сте с Бога и да имате отношения към братите и сестрите, към хората, които са около вас, т.е. да имате променено отношение към хората, това го казва пък на тях, то живейки по този начин, както живеете, ще отидете в ада. Но ако се обърнете и потърсите Бог и искате да се покаяте за начина, по който живеете и да се откажете от Господаря, който имате, тогава за вас е също приготвено място не на мъки, а на блаженство. За това място, за което ние говорихме преди малко. Така, в общи линии, разглеждайки 15-та, 16-та, сега стигайки до 17-та, ние разбираме, че Христос им казва, да, може би сте съблазнени от вашите учители. Горко на тях. По-добре обясни какво трябва да се направят за това, което са го направили. Но между вас, ето аз за това и дойдох, че между вас да ви науча на правилните неща,
да ви науча нещата, които трябва да знаете. Т.е. че без вертикална връзка с Бог няма как да имате хоризонтална връзка с Него. И после историята много продължава, за да ни докаже това, че той ни отхвърля другите. Ние виждаме по-надолу, нещата вървят. Така че, тая вечер аз искам да наблегна на следното нещо. Братя и сестри, ако искаме да приложим това, което научихме тази вечер, за разликата между религия и вяра, за това, което Христос на много места говори, за това, което виждаме, че когато човек действително има връзка с Господа и неговата вертикална връзка с Бога е наред, той хоризонталната с братята си сестрите, с хората около него ще бъде наред. Когато хоризонталната връзка не е наред, ти си съдиш другите. Заставаш от страната на съдник, не само това, но си живееш за себе си. Използваш богатство за себе си. Правиш всичко само и само ти да богатееш. Търсиш удоволствията на света, както те са правили, за да си позволят да направят закончета, за да могат да се развеждат, да взимат по-млади жени, да имат по-хубави плътски удоволствия. Всичкото това, когато е на лице, това доказва, че няма връзка с Бога. И края е далече от Бог на мъки. Това казва Христос. А тези, които са покаяни, които Христос идва ги призова за покаяние, които решиха наистина да следват Бог, за тях, ако и да са живяли тежък живот, тук на тази земя, идва един момент, в който понеже са познавали Бога, имали са добро отношение към Него, към близките хора около тях. Това вярата им е била поведение към другите. За тях наградата е горе в небето. И слава на Бога, че ние, които познаваме Христа, един ден ще бъдем точно, както Той го каза, в Авраамовото лоно, в присъствието на Бога, на благодат и блаженство. Но ето тук е взета идеята за това, че рая за исляма е място, където има много девици, които ще имат небесен секс с тях. Те са изопачили идеята за Авраамовото лоно и окончателно са изменили нещата. Идеята на Христос е била място на утеха. Това Той използва. Място на утеха. И после ние ще видим това да се използва в Откровението на Йоанна се говори за това нещо, за третото небе, когато апостол Павел го вижда. Всичкото това кореспондира към нашето разбиране за рая или място, в което ние ще бъдем с Бог. На утеха, място, където ще хванем Бог и ще бъдем на блаженство. Няма да бъдем на мъки и на страдания, в които за Христос казва, че огън е реален. Не искам да омалважавам ада в никакъв случай. Но тук Христос ни обяснява в тия 3 притчи преди това, след това в още 2, това защо тия хора са отхвърляли другите, защо не приемате Него и го обиждат. С други думи, вие правите това, защото не вярвате в Бога. А те, които вярват в Бога, те ще бъдат спасени. Те ще бъдат с Господа. Вие отхвърляте Бог и заради това съдите другите. Но те, които познават Бог, те имат правилно отношение един към друг. И те са хората, които ме следват. С други думи, тук става въпрос от началото до края за вертикална връзка, която води до хоризонтална, или говорим за кръста. Това е, което тая вечер мога да споделя с вас, в кратце. И ако има някакви въпроси, може да ги зададете. Не съм задълбал, защото ви казвам, аз съм научил едно нещо. Когато има конфликтни въпроси, трябва да се изучат в дълбочина, за да може да се говори върху тях и да се убеден за това, което говориш. Поне 3 или 4 мнения. 5 трябва да се видят какво точно имат в предвид. Видяхте и какво представлява самата думичка на старогръцки, която действително показва и говори за лоно, за място, за присъствие, което сочи
в християнския живот към рая. Така че в общи линии тая вечер повече съм така на дух на получение в себе си, отколкото да проповед, но нека приложим тази истина в нашия живот. Да питаме Бог: Боже, аз действително живея ли живота си на празно, или го живея, откакто съм те познал, пълноценно? Тоест, помагам ли на другите? Грижа ли се за тях? Поставям ли се на мястото на другите? Готов ли съм да оставя собствените си нужди, за да помогна на другите? Както Исус ги разбираше, аз разбирам ли ги хората? Мога ли да виждам нещата от тяхната гледна точка, не само от моята? Всичките тия въпроси, като си ги зададем, и тогава пък да си зададем и другия въпрос: аз бърз ли съм да осъдя някого? Да мина границата на това да го изоблича, в границата на това да го обиждам, да действам като да иззема функцията на Бог и да почна да го кълна, да почна да го проклинам, да почна да говоря за него неща, които не са такива, каквито са. Т.е. да стана един съдия и да иззема функцията, която се е на Бога. Всичкото това нещо, като го осмислям, да застанем пред Бог и да кажем: Господи, аз имам нужда да бъда променен в това и в това. Помогни ми. Запомнете, в благодата на Бога, дори и да се борим с някакви такива неща в нас, Той ни е дава шанс до края на живота си то нещо да го представим пред Него, да го предадем на Него, и в един момент, когато Той види в живота ни, че ние постоянстваме в това: аз съм сгрешил това, Господи, му го давам да Теб, помогни ми. Той почва да работи вътре в нас. В един момент ние разбираме, че то си отишло. Бог го е взел. Така че от нас зависи действително да слушаме Него, да послушаме Неговия глас и да направим това, което е необходимо наистина. Но всичко започва чрез Неговата благодат, на която ние се предаваме. Нека да се помолим с една молитва тази вечер. Господи, ние Ти благодариме за Твоето Слово. Благодарим Ти за получението, което Христос ни е оставил, и ни показваш, Господи, такива неща, които ние като хора, които не сме Те познавали, нямало как да знаем. Че небесните неща са вечни, а земните са преходни. Че наградата, която Ти си приготвил на всеки един от нас, е награда, Господи, в Христа Исуса, нашия Господ. Че, Боже, ще има такъв съд за награди, но ще има и такова време, в което, Господи, ние ще бъдем горе само да хвалим Теб и да чакаме времето, в което Ти ще наложи съд на този свят, ще бъдем в Твоето присъствие. Господи, молим Те в името на Исуса, покажи в сърцето ни как стоим пред Тебе. Съдим ли бързо другите? Живеем ли, богатеем ли за себе си? Мислим ли само за материалното? Как стоим пред Тебе, Господи? Молим Те в името на Исус да ни покажеш, за да видим реалната картина на нашия живот. Себеоценка сами не можем, Господи, може би понякога да направим, но Ти имаш начин да ни покажеш, Господи. Благодарни сме Ти сега. Остани с нас. Вземи, Божи святи, всяко нещо, което ни тежи, и ни помогни да се приближаваме до Христа Исуса. Все повече и повече, и нашия живот да наподобява на Исуса. Все повече и повече, Боже. Благодарим Ти тази вечер за това време, в което можехме да разсъждаваме върху Твоето Слово, да размишляваме и да съберем всички части на едно място, за да видим Твоето послание, в което ни казваш, че причината, поради която хората живеят религиозен живот, е понеже не Те познават. Тогава те съдят другите, тогава живеят със себе си за този свят, но за тях резултата в края ще бъде действително съкрушителен и плачевен. Молим Те, Боже, прости ни, ако в живота си сме мислили за себе си само, ако в живота си сме богатели за себе си, а не сме виждали нуждите на другите хора. Молим Те, Господи, да бъдем като Исуса Христа, никога да не отбягваме тези, които са отхвърлени от другите, но винаги да намираме начин да показваме и към тях отношение. Благодарим Ти сега. Стани с нас и ни благослови. Алелуя. Амин. Имате ли въпроси?
Тук доста... Ако имаме въпроси, питайте. Не всички излизат, извинявам се, защото в един момент доста народ се излиза, аз не съм ги видял, всички не са. Не ми ги показва всички, може би ми е слаб интернета, нямам на представа. Ако имате някакви въпроси, кажете, за да можем да ги изясним, нали? Аз съм си запазил този въпрос за утре, да го поразгледам още повече в дълбочина и на брат Станислав лично, ако трябва на лични ще му дам отговор за това. Но в основни ли знам, че богословите твърдят, че тук не става само въпрос за притча, в която е фактически единствената свързана с духовна история, която е свързана с или кореспондира към теологичен проблем. Нали? Така съм го учил и аз. Нали? Това. Затова трябва много да се внимава, нали? Когато са толкова от притчите на Христос. Сега, ако има някакви въпроси, питайте. Защото вчера имаше един такъв момент, в който не можахме да се разделим. Много хора питаха някакви неща, трябваше да отговарям. Не знам дали ме вижда, дали има обаче интернет в момента. Не съм сигурен какво става. Двама човека излизат, а пък фактически виждам, че доста повече са на линия. Нямам на представа. Има ли въпроси? Искате някой иска да зададе някой въпрос? Основното запомнете, че без вертикална връзка с Бога, хоризонталната връзка се личи, че няма вертикалната с Бога. И в повечето от тези притчи Христос точно това обяснява. Че нашето отношение към ближния показва колко и познаваме Бог. Събрах ги нещата на само с едно изречение. Нашето отношение към ближния показва дали познаваме Бог. И в Йоанна точно там така е написано, ако си спомните в едно от посланията, че не можем да обичаме ближния, който виждаме, без да обичаме, да казваме, че обичаме Бог, който не виждаме, като не показваме любовта си към ближния. Тоест, че любовта към ближния се разбира дали имаме връзка с Бога. Аз искам малко или много да обърна внимание на 1 Йоан. Нали? Утре съм на работа от 4 след обяд. Тоест, ако направим един лайв, ще бъде 2 часа тукшно време. Мога тогава да направя един или вечерта късно. Ще бъда на работа предполагам до 11, ама мога на словата до 1. Не се знае колко ще решат и колко ще... Да, сестра, съгласен съм с това. Само, че тук ние говорим за реална ситуация. За нашия живот тук ние го прилагаме, мога да го приложим по този начин, но там как да проумеят? Те си живееха за тях. Идеята е, че той искаше да им каже, вие не познавате Бога, затова съдите другите. Които са решили, той затова казва, горко на вас, които не отваряте вратите, ама и на тези, които искат да влезете на тях пречите да влезнат. Нали? Спомните си го този стих. Точно това правиха. И той с притчи фактически доказа на тях, че те нямат вертикална връзка с Бога. Как да проумеем Божията любов, сестра, като Христос не е даден на всички? За евреите след това се говори, върху тях стои покривало, Не стои покривало, ако не бяха проклели Христос, не знам какво покривало ще да стои. Те сами се самопроклеха. Кръвта му да бъде върху нас. И това проклятие с години действа и работи. Единственият начин да бъде разчупено да приемат Христа. За да може да влеят точно в плана на Бог, както всички ние, всички други. Само че Исус и Неговото Евангелие. Така, някой иска ли да пита? Някакъв въпрос имате ли? Или да обобщим? Вчера и днеска говорихме за това, че притчите на Христа Исуса са реални истории, в които има духовна поука. Той ги говори на хора, на които слиза на тяхното ниво, използва истории, които са близки до техния бит, за да представи тая поука. Те, които фактически действително са хора, които са били духовни хора, са имали познание,
За тях те са имали значение и смисъл, те са ги приемали. Тези, които не са имали връзка с Господ, за тях притчите са били нещо скрито и фактически те не са разбирали смисъла им. Но много често Христос буквално тълкува и не го е страх да им каже. Спомните се на колко места той дори казва: бил съм по синагогите, влизал съм къде ли не, бил съм по градовете, говорил съм ви, може да ме хванете и да ме убиете. Ама задайте си въпроса, това го префразирам, защото до сега не се е случило. Защото не беше дошло момента, нали така? Затова той открито, след като говори тия притчи, открито заявява на тия хора фактически какъв е техният проблем. Христос заради това дойде, за да покаже, че Божията любов приема всички, но не отхвърля никого и че той е Бог, който те хора, в който Бог те вярваха, те не вярваха, те виждаме, че не са вярвали дори. Само използваха, нали, като параван за това, че вярват в Него, за да си богатеят за себе си и си живеят техния живот. Значи, идете кажете на един религиозен фанатик, значение кой имам. Такива, дето твърдят, че само те са прави. Идете му кажете, че не познава Бога, той ще пощурее. В момента, в който му кажеш, че ти не познаваш Бога, и той такъв човек веднага ще изяви себе си. На момента. А те не познават Бога. Начинът дори по който ги учат да си тълкуват Корана, който се опитват да го налагате на нас чрез Библията. Нали? Само това показва колко нечестно и нечестно се тълкува, като твърдят: ама там е ясен. Соне Разис е шум от шума сестра. Соне Разис говори глупости на ента степен. Човека е бил, доколкото аз знам, свидетел на Йехова и се опитвал да извлече някакви принципи оттам, за да може да ги използва по-срещу християнството. Сестра Елена го смачка колко пъти, в дебати сме го бутали, но те не признават. Простата причина, че даже логиката не е била по-добра от тях в случая. И за триединството в детелината и много други случаи. Това са хора, дето никога не са познали Бог. Искат по някакъв начин да убедят другите, че вярват в нещо. Постоянно правят себе праведни. Имам доказателства в моя месенджер за неща, които е писал да обвини сестра Елена. Казвам директно. Аз такива не мълча. Ако не го е изтрил, ако не е видял да изтрие, в моя ясно написано защо ги е правил някои неща. Как е пускал хора и ги е карал да влизат на другите в профилите, да им разбият профилите. Хакери е използвал, за да може на негов конкурент да му извади мръсни ризи, защото има държал голи жени в фейса си само да го дискредитира, за да го махнат, за да не му е конкурент. Това са хора, точно същите, за които Христос говори тук. Живеят да богатеят за себе си. Това е истината. Така че не е само той, те всичките така тълкуват. Но затова им казах на тях: тълкувайте си Корана по вашия начин, не занимавайте нас. Да, как да приложим тази истина? Кажете, как да я приложим за хора, които те твърдят, че са прави, а ние сме криви. Много е трудно. Но духовната слепота, знаете ли как се показва в отношението към хората? Това е основното нещо. Когато един човек е религиозен, неговия живот го показва тотално към всички, които са на хоризонтална връзка. Той се държи надменно, той смята, че само той е прав, другите са криви, те нищо не знаят. То без нея не можем. Но не можем да им натрапваме простата причина, че ще фърляме писери на свине. Той правилно каза, че що сме били казали така, защото е така. Защото идеята е нещо безценно да го фърлиш за някой, за теб е безценно, но да го дадеш на някой, дето няма никаква цена. И аз съм казал много хора: никога не натрапвайте кръста на някой, за който няма значение. Защото това означава,
ще го удариш по себолюбието и ще те засипи после с всякакви други глупости, както правиш тос. Откакто съм го блокирал, съм рахат. През нощта не ме оставя. Пишеше неща, които изобщо нямаха нищо общо с това, което аз имам като вяра и разбиране. Това тяхното разбиране, че Бог може да бъде Бог на доброто и злото, не да го допуска и го правят участник на греха. Той си е абсолютен дуализъм и той обвиняват нас в дуализъм, а всъщност това при тях е така. Събират добро и зло на място и това са го правили гностичните учения. А за това, когато се казва, че има борба срещу гностиците и казват дали беше спечелена, така завършат първите от църковни отци, дали беше спечелено, се оказва, че това гностично учение влиза в исляма. Той е залегнал. Тоест, имало се хора последователи на него и накрая те. Абдел Ал-Малик създава исляма. Абдел Ал-Малик създава исляма на основата точно на това учение, на което в днешно време ние виждаме, нали, и те най-вече атакуват християнството и започва с точно срещу триединството. Това, че Христос не е Божия син, не е Бог в плът. До ден днешен. Аз затова призовах всички, които са в неговата група, да напуснат, да не дават кръв на вампирите, да не смучат от кръвта, най-вече на християните. И смятам, че така е най-добре, да не им даваме по никакъв начин да имат достъп до нас. И така да обобщим. Притчите на Христос се тълкуват буквално. Цялото библейско тълкование е буквалното тълкование, така е притчите на Христос. Те се тълкуват за времето, когато са написани. Винаги трябва да се тълкуват и да се търси защото и каквото на притчата за времето, в което той е казал. Не се променя нищо от нея и не се дава или се натиска да й се даде духовно значение, преносен смисъл, алегория, да се алегоризира. Проста причина, че се изменя цялото послание, което Христос е поставил вътре в... Или ние заменяме нещо, което е вътре с нещо, което го няма. Това е добавяне, изогетика. Припомням какво сме говорили вчера. Притчите, които Христос ги казва с една цел, за да много често е да са в отговор на някаква атака. Разбира ги те, които действително са хора на духа, за тях те имат някакво значение, а тези, които не искат и нямат връзка с Бога, за тях са просто някакви истории. Ако и да стига до тях, не ги засяга до такава степен, че да реагират. Много често обаче ще видим, че те се заслушаха в думите на Христос и после имаше някаква ответна реакция. Но тук само се присмиваха, че той не искал да бъде богат. Така че в целият проблем на тях стоеше това, че те искаха да живеят за този свят, да имат богатството на този свят, удоволствието на този свят. И това ги отдели от Бога, затова и така се отнасяха към другите. Смятаха, че са... има една такава българска поговорка: прекаления светеци Богу не е драг. Те точно това се бяха превърнали. Прекалени светци, които обаче не познаваха Бога. И поради тази причина Христос изговори всички тия причини да им каже: не познавайки Бога, затова съдите другите. Тоест нямайки връзка с Господ, нямате връзка по хоризонталата с близките хора. Затова ги съдите и затова се държите така. Но тези, които аз съм дошъл при тях и които са готови да се покаят, на тях им казвам, че аз съм дошъл и няма да се откажа от тях. Аз затова съм в отношение с тях. Така че той Христос им говори с други думи последния начин на нападката. Тук съм, защото Бог ме е пратил да приема точно те, които приемат Него и се каят, а вие, които не приемате Бога и се каете, живеете за този свят и удоволствие, ще отидете един ден в ада. Това е поради това, че човек няма вертикална връзка с Бог, той няма хоризонтална и няма да намери спасение с Бога. При Бог един ден. В общи линии това, което обобщаваме тази вечер, с вас беше брат Стоян Димитров. Надявам се да сме изяснили доста от трудните въпроси. Не съм проповядвал, казахме. Повече гледахме да наблегнем на теоретичната част. И накрая искам да завърша с един пример.
Винаги трябва да имаме някакъв пример под ръка, който да ни покаже това, че действително има разлика между религия и вяра. Вярата, запомнете, тя е гъвкава, докато религията е първолинейна. И когато Павел казва да воинстваме в доброто воинстване на вярата, идеята е била, че вярата, добрия войник на вярата не отива да убие на бойното поле. Той пленява този, който е попаднал под неговия меч. Същото нещо е било някога с вие знаете гладиаторите. На тях са им казвали дали да убият или не. Но милостив е бил онзи господар, който е давал право на това, който е изгубил битката, да живее. Едното и в един и в другия случай говори за милост. Така че Христос ни говори и ни показва, че хората, които действително го познават, не отхвърлят другите. Напротив, те, които са отхвърлени от другите, те са покрай тях. Не делят хората. Простата причина, че те познават Бога. И тук идва въпрос. Познаваме ли Бог отблизо? Имаме ли взаимоотношения с Него? Познаваме ли го като Бог на промяната? Познаваме ли го като Бог, който ни показа своята любов чрез Исус Христос? Ако ли не, сега е дошъл момента, както в притчата за блудния син, да се осъзнаем. Сега е дошъл момента, както в притчата, в която се говори, че Бог ни издирва и ни търси като оная вдовица, която се беше изгубила, оная жена, която се беше изгубила драхмата, овчара, който се търсеше. Нека да знаем, че Бог е дошъл и за нас. И след това, познаваме ли Бог като Бог, който ни учи да не живеем за този свят и това, което малкото ни е дал, да го използваме за Него, а не за богатеене и плътски наслади. Познаваме ли този Бог, който поради това, че познаваме Него, един ден ще вземе и ще бъдем в Неговото присъствие. Ако ли не, сега е момента да се осъзнаем и да потърсим Него, да го помолим за милост и прошка. В името на Исус Христос, който е Неговият син, Бог в плът, и дошъл тук на земята, за да понесе на кръста нашите грехове, който повярва в Него да бъде спасен и оправдан пред Бога. В името на Христа Исуса ние се молим, за да имаме опрощение на греховете. Амин. Господи, ние Ти благодарим тази вечер за Твоето Слово. Сега се молим и за те, които, Боже, чуха тая истина, че без покаяние не могат да имат връзка с Тебе, Господи. Че без истинско покаяние в своя живот не могат да имат и правилни взаимоотношения с хората около себе си. Защото без да познаваме Тебе, Господи, няма как, както сестрата каза, да имаме истинската любов в сърцата си. Простата причина, че това, което само Ти даваш, Господи, ние можем да го дадем, ако само е в нас. Ако няма как да го предоставим на този свят. Молим Те да ни простиш, Господи, и говори в сърцата на всички хора, които тази вечер бяха на този лайф, дали Те познават и дали понякога в своя живот се замисли за това, на къде отиват, мислейки само за този свят и богатейки само в този свят, преминавайки при всякакви принципи и нарушавайки всякакви закони, само и само, за да живеят за себе си, а не за другите, Господи. Благодарим Ти сега в името на Христа, че ни учиш и тази вечер, Господи. Нека Твоето Слово, Боже, да ни води към промяна, за да бъдем Христоподобни. Те, които Те познаваме, Боже. Тези, които никога не са приели в живота си, Господи. Ти докосни живота им в името на Исус. И нека чрез Святия Дух това да се случи в техния живот. И те да Те познаят като Бог, Господ и Спасител. Изповядат греховете си и да живеят за Теб в името на Исус. Ти молим сега. Амин. Хубава вечер. Нека Бог да стане с всички вас. Аз утре се надявам да мога да съм пълноценен. Да съм на работа.
И пак гамболет, защото действително беше много тежка седмица. Никога хората в самите в фирмата казват, такова нещо не сме видяли. Ще става още по-тежко. Защото поне до края на януари ще бъде затворена държавата. Не са отворени магазините. Всичко преминава през интернет и те са куриерските фирми. Благодат и мир върху вас и домовете ви и хубава вечер. Господ с всички вас.